спасение от гняв, а вик на любов, зовът на баща, който не може да понесе мисълта да загуби нито едно от своите чеда. Както казва Йоан 3,16, защото Бог толкова е възлюбил света, че не иска никой да бъде погубен, а иска всеки един човек, мили приятели. И така че сега искам да отворим, сега да размишляваме върху всеки един стих, върху тройната ангелска вест. Първата вест, мили приятели, се намира Откровение 14 глава, 6 до 7 стих. Откровение 14 глава, 6 и 7 стих. Там се намира първата ангелска вест. И видях друг ангел, който летеше сред небето, като имаше вечното благовестие, за да проповядва на обитаващите по земята, казваше със силен глас: бойте се от Бога и въздавайте нему слава, защото настана часа. Мили приятели, вечното благовестие, мили приятели. Това вечно благовестие, мили приятели, не е ново Евангелие, не е никакво ново Евангелие, а е вечно, едно и също, от Едем до днес. От Едем до днес. Посланието, мили приятели, за спасение чрез кръста на Христос, Йоан 3,16, защото Бог толкова е възлюбил света, че даде своя син, за да не погине нито един, който вярва в него, а да има вечен живот. Така че, скъпи приятели, великата борба между доброто и злото 6000 години, мили приятели, съществува. И как сега брат Рашко казва 6000 години? От сътворението, мили приятели, до потопа. От сътворението до потопа са 2000 години. Когато Бог дава, виждаме първата ангелска вест и казва на Ной: отиди и говори на народа ми, защото Бог се е разкаял, защото хората вършиха същото беззаконие. Ядоха, пиха, дори мъж с мъж, жена с жена. Греха, мили приятели, беше същия и както днеска. Така и Бог видя Ной, наистина беше праведен човек и се боеше от Бога. И Бог му дава една вест: отиди и говори на хората. И говори на тях да се покаят. И след това му каза: обаче, не само да проповядваш, но искам да направиш и също един ковчег. Един кораб, който там да събереш онези хора, които са праведни, онези хора, които са истински, да се обърнат към мен и да се покаяват. И Ной какво направи, мили приятели? 120 години е проповядвал. 120 години е проповядвал и също е направил и кораба, както Бог му е казал, за да влизат онези, които са вече покаяни. Обаче, мили приятели, колко жалко, че на тази вест никой не можа да посмее да повярва. И колко жалко, само 8 човека бяха спасени. 8 човека, и това е семейството на Ной, мили приятели. Така и, мили приятели, това ново Евангелие, искам да кажа, това не е някакво ново Евангелие, а това е вечното Евангелие, което беше още преди потопа, мили приятели. Исус Христос, когато каза на Адам и Ева, какво им каза? Заповед. Да не се покланят. Да не се покланят и да не се докоснат до дървото на живота, мили приятели. Дървото на живота им беше изпит. Изпит към вярност. Дали ще се покланят на дървото и ще докоснат плода, така и също беше изпит за тях, мили приятели, и също
за вярност към поклонение. Така че, мили приятели, това не е някакво ново Евангелие, първата ангелска вест, а това е вечно Евангелие още от Едем. И до наше време тази вест, мили приятели, Бог също предупреждава и казва: брати и сестри, бойте се от Бога. Поклонете се на този Бог, който е направил небето и земята. А като виждаме, мили приятели, днеска спиритизмът е нараснал много, мили приятели. В TikTok, ако влизате, ужас, казвам ви. Ужас в TikTok. Сега в момента разглеждат и карти, споделят и също и бъдещето на човека. Но Бог казва така: проклет да бъде онзи човек, който се уповава на човека. Проклет да бъде онзи човек. И затова първата ангелска вест казва: бойте се вече от мене. Поклонете се на мен. В тази първа ангелска вест влиза вътре и съботата, мили приятели. Четвъртата заповед. Защото много хора днеска се отклониха от Твореца, от Създателя. Знаете ли, напреди бях при сестра ми и я питам. Викам: как разбираш, че съществува Бог? Повярвайте ми. Нищо, че ми е сестра, но и казах на нея. Греха, викам, колко е помрачил мозъка на човека, казвам. И тя почна: нали, ядем хляб, нали, работим, нали, това прави. Добре, да, викам. Искам да разбера, викам. Сега как, викам, разбираме, че Бог съществува? Не можаха да ми отговорят и нейния съпруг, и тя също не можа да ми отговори. И казах им: Бог как може да го разберем, че Той съществува? Всяка сутрин Той ни събужда. Всяка сутрин Той ти дава здравето, дишането, благословенията. Той ти дава и насока днес да ходиш да работиш, за да си изкарваш прехраната. Ето там ще разберем, че Той съществува. Бог дава и слънцето, и за праведните, и за грешните. Бог дава дъжда и за праведните, и за грешните. Ето оттам ще разберем. Бог дава и също и светлината си за всички хора, вика. Ето там ще разберем, че Той съществува, че Той е вечният Бог. И тази първа ангелска вест също иска да каже, че тя не е някакво си ново Евангелие, а тя е също от Едем. И до наше време Бог се още предупреждава и казва: стига толкова. В Исаия какво казва там първа глава? Дотегна ми от вашите новолуния, дотегна ми от вашите жертвоприношения, дотегна ми от вашите новолуния съботи. Дотегна ми, казва Бог. Защо казва Бог? Защото няма истинско поклонение, брата и сестри,